Здравейте, приятели! Намирам се в центъра на Бургас. И искам да споделя на моя болка. Това е града с може би най-висок потенциал в България. Но въпреки това ще ви покажа колко е празен той откъм млади хора. Защото в Бургас не се развива икономиката, конкуренцията е смазана от една клика и хората търсят щастието си другите, тъй като тук изкуствено са държани ниски заплатите. И реално няма работа за тесни специалисти, IT специалисти, компютърни специалисти и младата интелигенция, които завършват образованието, средното си образование, просто напускат града, тъй като развитие в този град няма. Сега тръгвам да ви покажа центъра на града, петък вечер в 9 часа след лятото. Намирам се в супер центъра на града. Това е съда, бившия Бургаски свободен университет. Тази сграда беше предназначена за Бургаски свободен университет 93-та година. Но Бургаски университет, да е свободен университет, беше изместен в квартал Братя Миладинови. Един жилищен квартал в периферията на централна градска част. Вместо е университета да бъде разположен в центъра на града. Сега това е паметника на така наречения Альошата, площад Тройката. Супер, мупер центъра на град Бургас. Сега ще ви покажа колко хора има в центъра в петък вечер. Това е поради липсата на млади хора. Многократно съм разказвал как местните власти позволяват изтичането на младата интелигенция от града ни. Това е най-централното място на града. И виждате, че то е полупразно. Ще се пусна и по главната улица на Бургас, за да видите резултатът от доста години управлението на ГЕРБ в Бургас. Защото всички си спомнят, че преди много години, когато моята младост, не че сега съм стар, но гимназиалните ми години, тази част на града беше изпълнена с хора в тази част на денонощието, петък вечер. Сега това, тук в момента, което ще ви покажа, това е супер център, 3-4 пъти ремонтирания площад Тройката. Много пари бяха вкарани в този площад и между другото беше построена тази кооперация и ето тази другата кооперация, която ви се вижда в далечината също, която са с много висока кота, несъразмерна за жилищата и кооперациите, които са разположени в тази част на града. Виждате височината на другите сгради и между другото, докато се ремонтираше площад Тройката, бяха изградени тези кооперации, които по време на кризата при доста години се продаваха на цена 1300 евро на квадратен метър на зелено. На зелено, още преди да бъдат построени. Разбира се, тия пари са делени с някой, който е позволил това кощунство и построяването на такива кооперации в централна градска част на града, на Бургас. За сметка на това, от моя ляво, виждате една язва, едно туморно образование точно в центъра на града, заемащо точно горе-долу същата площ, каквато и заема и площад Тройката. Тук е било преди жилищен квартал, където е имало доста сгради и с заповед административен акт по време на комунизма е било определено тук да бъде построен универсален магазин. Универсален магазин, но този строеж е спрян и от 30 години
в центъра на града на град Бургас. Днес не знам защо така, но жабите не изнасят симфония. Това по принцип винаги. По принцип, когато минават гостите на града ни, чуват една жабешка симфония от тук, от тази, това туморно образование в центъра на града. И от 30 години, това е собственост на общината, подчертавам, вече е изцяло собственост на общината. Мажоритарна собственост на общината. И въпреки това, беше определено това място да бъде построен мол. След което имаше протести и беше определено това да бъде удължение на площада. Но моята идея, като кандидат за общински съветник в Бургас, като независим, не съм част от никаква партия или коалиция или тем подобни неща, както някои хора се продадоха, е тук да бъде изграден един университет, който наистина да помогне за спиране на изтичането на младата интелигенция от града, тъй като мястото е перфектно, достатъчно голямо, просторно и построежда на университет не предполага високо строителство. Така че точно мисля, че мястото е перфектно за изграждането на университети в Бургас, които да способстват запазването на моята интелигенция в града, защото виждате какво се случва в петък вечер в суперцентъра на града, обновения многократно площад. Този обновен площад, както ви казах, ето тази сграда и задната, и другата ето там, там тя ги нямаше. Беше позволено строителството им, виждате котата, колко е височината на сградите, в сравнение с останалите сгради в района, е доста завишена, което е едно законно нарушение, нарушение на закон за устройство на територията. И на всички е ясно, че тук е става въпрос за голям рушвет, който може би печалбите дори са били разделени с хора, които са позволили това нещо. Сега да го поговорим малко за историята на това туморно образование в центъра, което най-накрая местната власт трябва да вземе окончателно решение за премахването на това туморно образование в града. Те изгониха младите, за да могат да превърнат Бургас в туристически център. Унищожиха икономиката, за да не могат да пречи на туристите, да си прикарват почивките, да купуват тук имоти. Всички сме наясно, че доста руснаци изкупиха доста имоти тук в Бургас. И дори в преразходки в центъра, доста често чуваме повече руска реч, отколкото българска. Не казвам нищо против това, но това не трябва да става за сметка на загубата на младата бургаска и българска интелигенция на заградане. Тъй като развитието на този град зависи от бъдещата интелигенция. Това туморно образование трябва да бъде превърнато в университети, които технически университет с специалности като архитектура, медицинския университет, за който се говори толкова, че е бил отворен в Бургас, мисля, че неговото място би било единствено тук, на това централно място. По този начин ще се символизира и че Бургас е град на университети, където се развива висшето образование, което до сега не беше развито тук в Бургас. Знаете, че в Пловдив, във Варна, Стара Загора, Велико Търново има доста университети и тези градове са богати на млади хора, които голяма част от тях дори остават в тези градове, като способства за увеличаване на брутния вътрешен продукт, за общността. Факт е, че всички градове, където има доста университети, трудовия пазар е доста по-развит и конкурентен, за разлика от този монополизиран трудов пазар в Бургас, който, както преди съм му казвал, че в Бургас никога не е имал пазар на свободна икономика, защото цената на домати винаги се е определяла с бухалки, а тези с бухалките винаги са били изпращани от политиците. И просто няма как да бъде решен този проблем, след като тези, които трябва да го решат, всъщност те го създават. Това, което исках да ви кажа, приятели,
Моята идея, това, което, за което аз ще се боря, е това туморно образование в Бургас. Вместо да изнася симфонии на жабешко крякане, което да огласява целият център на Бургас, особено лятото, когато има много туристи тук в града, да се превърне в място, което символизира, че Бургас развива висшето си образование и тук има развитие за младата интелигенция. Това е, приятели, които иска да ви кажа, това е моята идея и считам, че ще се боря за това. Да живее България и смърт за предателите!